Кабинетът Борисов 2 отчете управлението си, бюджет на плюс и почти построена ограда по южната ни граница. Последните си сили, преди да сдаде властта, правителството щяло да впрегне в борбата с битовата престъпност. Белина Сашева с още информация. Добър вечер. С парите държавата била добре. Отчете кабинета в оставка и за пръв път от 8 години излиза на плюс с 1 500 000 000 000 лева отгоре. Но има още задачи за довършване. Например, оградата по южната ни граница, до нейното завършване остават два участъка от по 9-10 км. И още работа – борбата с престъпността по селата. За нея ще помогнат 300 нови полицейски коли. Макар че докато официално правителството сдаде властта, има още време, днешното заседание приличаше на отчет. И с награди, и с забележки. За свършеното и предстоящото разказваме с Биляна Борисова. Казаха си честно. Ние сме казали, дошли да те убереме. Да ме уберат. Ей това. Ей, така се случват престъпленията по селата. 11-годишни деца си казали честно, че идват за пари. То нощ, така ви не удържа така ръката, защо я държим да набегат. Я нищо не опрям. Я съм безсилен. 82-годишния Методий се оплашил. Пуснал детето, пуснал и парите. От джебовете. Тук са били. От тази дрешка бех. Около 370 лева събирани 3 години. От пенсиката. Сбирах, че къщата ми нема тава, но я търпелех, защото не беше игра. Не беше игра. Съвсем не на игра, властта се зарече. Да сложим по полицаи в село. Или на по две села. Защото МВР чакало 300 нови коли, а старите отивали на село. След заричането дойде отчитането. По-бързичко е. Първо за парите. Цялостният положителен резултат за 2016 година отиват в фискалният резерв на държавата. После за бежанците. Така. Намалели на половина за година. Изключително добре си разчетахме силите. За някои детайли, като вида на транспортния министър, се наложи премиера да направи забележка. Много си брадат. Московски се оправда с министъра на културата. Веждият творец. Ясен творец. А творчески за някои постижения се наложи премиера да напомни. Автобусите дойдоха. 5 милиона отпусна правителството и по предложение на премиера. Днес дойдоха първите автобуси, които са за овладяване на такива ситуации, борба с масови безредици. Обикновената житейска безредица на Методий се изясни. 11-годишните момче и момиче са му съселени. Редовно им давал да цепят дърва, а те го убирали. Да, са деца. Това са убийци. Предколедната история на Методий завършила с върнати пари, но отнето спокойствие на старините. Взимаха ми живота. Кабинета в оставка награди с орден за доблест и заслуги за добра полицейска работа трима старши комисари. Това са шефа на областното МВР в Бургас, Калоян Калоянов, за сложната снежна обстановка покрай празниците, на Хасково Ангел Ганчев за бежанския бунт в Харманли и на Шумен Ялчан Расим за инцидента в Хитрино. На изпроводяк премиера в оставка им постави нова задача да отиват да поемат снега. Валина Сашева за отчета на правителството.